Знаете ли, че България е известна със своите рози? Страната ни е дом на над 300 вида рози. Най-популярната е маслодайната роза, която се отглежда в долината на розите. Тази долина е уникална, защото климатът и почвата са идеални за отглеждане на цветята. Процесът на събиране на розите е истинско изкуство. Хората стават рано сутрин, когато росата е все още по листата. След това внимателно берат цветята, за да не ги повредят. През сезона се събират около 15 000 тона рози. От тях се извлича розово масло, което е много ценно. То се използва в парфюмерията и козметиката. Всъщност, България е един от най-големите производители на розово масло в света. Тайната на българските рози е в тяхната неповторима красота и уникален аромат.